ще представят учениците от специалност изящни изкуства в Националното училище по изкуствата Добри Христос във Варна. Да се надяваме, че и следващите години ще продължи тази традиция хубава. Винаги повод за тази изложба е бил есенния пленер на специалността, който се провежда на различни прекрасни места в България. Първо ще помоля госпожа Манева, заместник директор на училището, да представи изложбата. След това аз ще обявя наградените, тъй като винаги в нашата изложба има и конкурсен характер, винаги има и награди. Много благодаря. Искам да кажа само няколко думи във връзка с изложбата. Първо поздравявам госпожа Нели Вълчева за прекрасния избор, защото всяка една от тези картини е избирана лично от нея. Тук са събрани най-добрите картини от пленера на учениците, който тази година се проведе на едни много красиви места. Град Брацигово, който ги плени с разнообразната си архитектура, толкова стилове събрани на едно място в един град. Аз лично за първи път видях в България. Не случайно Брациговската строителна школа така е една от прочутите архитектурни школи възрожденски в България. Учениците така наистина трябваше да се справят с едни доста сложни, перспективни, пространствени задачи, задачи по отношение на материала, с който някои от тях за пръв път работиха. Те посетиха Пловдив, който също за тях беше едно откритие, като започнем от античния театър, т.е. тази разлика в епохите, във времето също беше едно предизвикателство. След това романтиката на пловдивските улици, на Стария Пловдив, характера на градската архитектура, това също беше предизвикателство, архитектура съвсем различна от тази в Брацигово. Село Жребичко, родопското село Жребичко също беше едно уникално място. Тук има великолепни пейзажи, именно от Жребичко. Това е село, което само по себе си така, не би казала, че с нещо привличано. Там има невероятни стари къщи, повече от на 100 години къщи, някои от тях руини, в които не се живее, но точно това беше най-хубавото, което така привлече младите художници. Дори пожелаха и втори път да се върнат там, защото картините, които създадоха, атмосферата, настроението на тези стари къщи, наистина ги грабнаха. Така че тази година пленера им предостави възможност наистина да посетят много вълнуващи места. Тук всяка една от картините е заредена именно с това настроение, което те успяха да усетят, да видят на тези нови места. Тези, които останаха във Варна, разбира се, представят морски пейзажи, така че в тази изложба можем да видим всичко. Тя е много разнообразна, има много силни неща, професионално направени, за което поздравявам техните автори. Искам да благодаря на всички присъстващи, че уважиха това наше събитие, защото всяка една изложба на Национално училище е събитие за Варна, за културния живот на Варна. И най-вече да благодаря на госпожа Нели Вълчева, защото тя полага толкова много усилия, за да и участва активно в всичко, което се случва в училище, но тази